Преди години известният писател, философ и познавач на човешката природа Юго достигнал до извода, че само онзи, който знае езици, може да се нарече човек. Всъщност Юго вероятно не е бил толкова буквален и по-скоро имал предвид, че човекът, който знае езици, разполага с ключ към непознатите култури. Опознаването на една нова култура е придобивка във всеки смисъл на думата, защото как би могъл да намериш себе си, ако не познаваш другите? През 2006 година България е все по-силно устремена към Европейския съюз. Политиците възприемат датата 1 януари 2007 с онази и библейска настървеност и страхопочитание, с които вярващите очакват второто пришествие. Дали Европа ще отвори вратите си за България, така както Свети Петър отваря вратите на рая за праведниците? Нахъсани с хъс към общата цел и един към друг, целеустремени къде по пътя към Европа, къде към европейската хазна, държавниците ни готвят за голямата промяна. Някои, както се оказа, се справят не до там успешно. На финалната права погледите са насочени към високите етажи на властта, където българският безпорядък лъсва като неотличителното качество на нацията ни. Но наистина ли сме толкова различни от западноевропейците? През 2003 година едно варненско училище кандидатства с проект към националната програма Сократес. Кандидатства и печели възможността всяка година да изпраща в чужбина за седмица своите най-добри ученици. Децата разработват различни проекти по теми, свързани с Европа, европейските народи и приликите и разликите в културите. Оказало се, че каквито и различия да има между страните партньори, дълбоко в себе си хората са много еднакви. Първата година в Холандия оставя от тримата избрани от училището незабравими спомени. Докоснали се до нещо ново, но въпреки това познато. Нито едно от българчетата не се почувствало чужденец. Напротив, всяко от тях чудесно паснало в ролята си, без да е нужно време за адаптация. Българският менталитет, който децата проявили без задръжки, просто защото са по-естествени от възрастните, се оказал много близък до светоусещането на уж студените холандци от далечния европейски север. През 2004 година училището кандидатства по втори проект на програмата Сократес. Този път 3-годишен училищен проект, в който участват повече страни партньори и повече деца. Страните са 5 членки на Европейския съюз – Холандия, Португалия, Полша, Латвия, Германия и все още